Добър вечер, уважаеми зрители. Това, което искам в днешния ден да представя пред вас, е една много стара максима, която ни води от дълбините на нашето житейско оцеляване. И така съм сложил и заглавието. Защо да врагуваме, след като гледаме в една посока? Или т.е. защо си причиняваме неприятностите да се противопоставяме, след като имаме едни и същи цели? На какво се натъкнах? Натъкнах се на нещо, което, примерно, Законът за вероисповеданията дава като правна норма. Законът за социалните услуги допълва тази правна норма. За какво? За това, че вероисповеданията могат да извършват и да предоставят социални услуги. До този извод, а не прозрение, защото то е законодателно закрепостено, ме доведе и разговора в предишното предаване, който предизвика голям отзвук. Но така или иначе, имаше и критики. Един мой приятел от Фейсбук веднага ми написа какво не съм направил, а именно не съм направил това да разясна защо дирекцията по вероисповеданията сезира всички регистрирани вероисповедания с едно писмо. Колеги, моля да го покажем. Ето с това писмо. То в конкретния случай е адресирано до професор доктор Недим Генджев във връзка с неговото председателство на мюсюлманското сунитско ханифитско изповедание в Република България. Има 5-6 неща или по-скоро 4, които са много важни, които по един или по друг начин дават ангажиментите на дирекцията по вероисповеданията като координираш орган. Едно от тях е кои са местата за богослужение, дали са регистрирани, дали са обявени като такива в регистър на самото изповедание, какъв е документът, с който се удостоверява, че определен свещенослужител е свещенослужител на точното вероисповедание, за да могат да бъдат качени те на сайта на дирекцията по вероисповеданията, дали се води регистър на свещенослужителите и къде и как служат служители, богослужебни служители от чужбина и в кои точно молитвени домове. Нищо просто, нищо сложно, нищо граничещо с издевателство на държавата над вероисповедните общини или вероисповеданията като цяло. Нещо повече, това е разписано и в самия закон. Но някои привидяха възможност за борба с вятърните мелници и започват едни понически писания относно това не е ли неправомерна държавна огнетяващо изискване, как може така. И нали това беше целта? Да може държавата във всеки един момент да знае чужди проповедници, а те не са само на мюсюлманското изповедание, те са и на други вероисповедания в България, къде и как, в кой точно храм служат. Защото ние пък от своя страна изискваме от дирекцията по вероисповедания сътрудничество тези хора да идват тук с визи, с съответните легитимации и естествено трябва да има и обратна връзка. Но някои хора намират възможност за юридическа, пък и за физическа изява на тази тема. Толкова, държавата си влиза в функциите. Това е характерното. Сега обаче влизам в другата тематика, която е по-така се доближава до заглавието, с което искам да ви занимая днес. А това е, между другото, за действието на Закона за вероисповеданията относно факта, че комунистическият режим, уважаеми зрители, отне на всички вероисповедания в България, освен съществуването мимикриращо на някакъв вид поддържане на религиозно присъствие, всички останали функции бяха отнети. Намерих един прелюбопитен доклад на доцента Иван Желев, който, между другото, дава много ясна и точна представа за това, що е то възможност в новия закон за вероисповеданията. И така,
Относно, така, през периода 44-91 година, създадената тогава нормативна правна уредба не позволяваше на църквата да развива мисията си чрез социално-просветна дейност. С конституционните промени от 47 година църквата беше отделена от държавата. Последвалият закон от 49 година допускаше откриването на средни или висши духовни училища за подготовка на свещенослужители и кадри на църквата, което ставаше единствено с разрешението на Министерски съвет и упълномощен от него представител. Относно просветната дейност на църквата сред подрастващото поколение, конституционните разпоредби на член 77 изрично постановяваше, че държавата полага особени грижи за общественото, културното, трудовото, телесното и здравното възпитание на младежите. От своя страна, постановката на член 20 от закон за изповеданията утвърждаваше и доразвиваше тази конституционна разпоредба. Възпитанието и организирането на децата и младежите се извършва под особените грижи на държавата и се намира извън кръга на дейностите на изповеданията и техните свещенослужители. Това, уважаеми зрители, върнете в студиото, да, беше комунистическата постановка, т.е. всичките вероисповедания нямаха право да се грижат за възпитанието, отглеждането, подпомагането и така нататък насърчаване на цялата социално-благотворителна дейност на вероисповеданията. Обаче и с тези постановки законът като цяло беше унищожена социалната дейност на църквата, имайте в предвид православната църква, но това се отнася и до всички други вероисповедания. Сега обаче, след приемането на закона за вероисповеданията от 2002 година, трудностите породени от тези неяснота в известен степен бяха преодолени. Според разпоредбите на закона, вероисповеданията са равнопоставени, свободни, отделени от държавата. Алинея 4, алинея 1, член 4, алинея 1. Държавата се задължава да осигури условията за свободно и безпрепятствено упражняване правото на вероисповедание. И нещо повече. Така, по обстойно това е разгледано, в член 6, алинея 3 и 7 включва създаването и поддържането на благотворителни или хуманитарни институции, проповядването и преподаването на една религия или вяра в места, подходящи за тази цел, както и създаването и поддържането на специални учебни заведения при спазване на законовите изисквания и предписания. По-обстойно това е разгледано и уредено в глава 5 от закона, която третира тази материя. Лечебни, социални, образователни заведения на вероисповеданията, за разлика от предходния закон, се създават и действат според действащото законодателство в страната. Това предполага намесата и ненамеса на изпълнителната власт. Член 30 предоставя правото на вероисповеданията да откриват заведения, чрез които да осъществяват социалната си и образователна дейност. Ето виждате, че законът за вероисповеданията, уважаеми зрители, е отворил не врата, отворил е портал за вероисповеданията да имат своята легитимация и своята ценна нужда като присъствие в социалния живот на българските граждани. Разбира се, представихме как протестантските деноминации правят това. Аз намерих един текст, в който се изразяваше и се дава възможност да ни се покаже какво прави и православната църква. Опитах се да намеря и нещо като информация какво прави мюсюлманското изповедание на Мустафа Хаджи, което ползва 100% държавна субсидия за разлика от всички останали деноминации, като например Българската православна църква едва 40% ползва от полагаемаща и се държавна помощ във вид на субсидия, а мюсюлманското изповедание взема 100. И като взема 100, какво прави? Нищо. На сайта на мюсюлманското изповедание има един отдел социален. Какво прави? Ифтари, благотворителни вечери и прочее, свързани с празничните месеци Рамазан, Курбан Байрам и така нататък, но в крайна сметка нищо, като домове за изоставени, като някакъв вид друга социална грижа, като пример давам това, което сега ще ви покажа, а то е каква
огромна деятелност има Българската православна църква в тази връзка. И същевременно, защо се противопоставя на закона за социалните услуги? Това вече не го доумявам. Но набързо, защото имам много кратко време, давам конкретни примери. Един от най-емблематичните, който не търпи никаква възможност за обструкция, това е отец Иван, иеромонах Йоан от Нови Хан, Софийска епархия. Вдъхновен от живота на свети Йоан и от милосърдната дейност на свети Василий Велики и неговата Василиада, отец Иван решава да основе първото съвременно църковно сиропиталище в България, дом за сираци свети Николай Миралийски, и започва своята дейност още през далечната 1988 година с построяването на първите помещения в двора на църквата Света Троица в селото под управлението и контрола на църковното настоятелство и неговия председател. С помощта на студенти от Холандия, които в продължение на 3 години от 92 до 95 година всяко лято работят за строежа, и с финансовата подкрепа на български фирми е построена сградата с капацитет да приюти 50 деца. Повечето са възпитаници в дома, са между 7 и 8 клас. През април 2007 година този дом живеят вече 67 души, от които 35 деца, 32 на 16 години. През ноември 2009 година са 113 души, от които 70 деца, от бебета родени в дома до 18 годишна възраст. През 2012 година живеят 115 души, от които 70 деца и вече младежи. По-малките деца ходят на детска градина, а по-големите на училище в Нови Хан до 8 клас. Бебетата се гледат от техните майки в самия дом. Нещо, което е много важно. По-настоящем домът наброява 250 души. Децата, които посещават училище, възрастни хора, които работят в църковния приют и се грижат за приготовление на храната, а много семейства вече биват настанявани в фамилните къщи извън центъра в монтанското село Якимово, където получават обработваема земя за своята прехрана или друга възможност за трудова дейност. Това за отец Иван. Друг подобен пример за пастирска грижа за младите хора без родители е дейността на отеца Антоний Енев, енорийски свещеник при храм Успение Богородично в град Узунджово, Пловдивска епархия. С помощта на спомоществователи отец Антоний предоставя дом за безпризорни деца и млади хора. По подобен начин Варненска и Великопреславска митрополия заедно с Общинската управа на град Добрич създава дом, в който се подслоняват скитащи деца и млади хора без родители. Православен център за духовно обгрижване на наркоманозависими свети княз Боян Енравота, първомъченик български, Варненската и Купреславска митрополия изгражда такъв център. Във Варненска митрополия също през 1999 година функционира православен център за духовно обгрижване на наркозависими. Така, при църковното настоятелство към храма Свети цар Борис Михаил, с помощта на дарители е изградена сграден фонд към храма, където протичат части от дейността. Духовната дейност се извършва от отците към храма: отец Добри Георгиев, отец Георги Фотакиев, отец Михаил Манев. Този център е единствен по рода си в България. Капацитетът му достига кандидатите пристигат, изтърпяват абстиненциите, мотивирани, прави му се тест за очистване и когато покаже резултат, че е чист, съответно влиза в програмата на центъра проект «Заедно срещу дрогата». Животът в този защитен дом също преминава под специален вътрешен ред. Веднъж седмично се лекуват от наркозависимост, се провеждат беседи за духовно обгрижване. И тук вече делегирани дейности, подкрепа за поддържане на образованието, преминаване към класифициране и прекласификационни курсове, помощ за създаване на нови приятелски връзки, помощ за решаване на евентуални конфликти на работното място и ред други неща.
свързани с социалното просъществуване на вече преминалите през зависимостта хора. Съществуват още много инициативи на църковната милосърдна дейност в Българската православна църква, която признаваме, че не можем да изборим в пълнота, но ще се помъчим. Социалната дейност на милосърдно сдружение при храм Свети Архангел Михаил, град Варна. Социална кухня в квартал Чайка. Пак в същия град при Варненска и Великопреславска митрополия. Обгрижването и консултациите на наркозависими и техните семейства в град Пловдив от отец Милен. Обгрижването на хора с увреждания в нужда от отец Ангел Брусов при храм Свети Преображение, град жилищен квартал Тракия, град Пловдив, при Пловдивска света митрополия и така нататък, и така нататък. Виждате, уважаеми зрители, че Българската православна църква не остава непричастна към проблемите на хора в нужда. Но защо тогава Българската православна църква се противопоставя на закона за социалната услуга, който пък от своя страна допълва чрез държавна грижа всичките тези дейности и може да ги разшири, може да ги допълни, може да ги финансира, може да ги направи регулярни? Къде е проблема? Защо се противопоставят архиереите или може би потиквани от някакви юридически мъдреци на закон, който, между другото, дава възможност и регламентация на помощта и от Европа за тези дейности. 350 милиона, уважаеми зрители, ще останат и така да ви съдва въздуха, ако отложеният закон не бъде преосмислен, не бъде вкаран в работен режим. Защото той сега е сложен на трупчета. И е сложен на трупчета по незнайни причини. Ето, например, Deutsche Welle е една уважавана от мен медия и, между другото, нещо като рупора на немската съвест в България, казва в една своя прекрасна статия: безсрамните лъжи за закона за социалните услуги. Зад манипулациите и лъжите на закона за социалните услуги стоят кръгове, които преди това попиляха Истанбулската конвенция и стратегията за детето. Въпросът е защо политици застават зад страната на лъжата. Въпросът е и друг. Решенията в социалната политика трябва да сближават хората, а не да ги разделят. Така новата социална министърка Деница Сачева аргументира отлагането на закон за социалните услуги, който бе приет още през пролета и трябваше да влезе в сила от 1 януари. По думите й, отлагането щяло да доведе и да даде време за излизане от рамките на разговор относно същността на този закон. И по-нататък се дава една ясна и точна формулировка защо атаките срещу закона са безсмислени. Нещо, което е много съществено. Че всеки си намира някаква възможност за обструкции, но законът за социалните услуги пък заплашва семейното огнище, националния суверенитет, националната сигурност, правата и свободите на българина, понеже облагодетелства разни алчни и злонамерени местни и чужди неправителствени организации. Благодаря, колеги, за да мога да заключа първата част. Ето, виждаме, че не може само алчни и чужди НПО-та, а може българските вероисповедания. Българските вероисповедания от цялата палитра, регистрирана в закона за вероисповеданията и в Софийски градски съд, защото това е едно от основанията, като юридически лица, да бъдат бенефициенти на тези социални услуги, да ги предоставят, защото милосърдието и не само доброволчеството, както пастор Игнатов каза в предишното предаване, са важен фактор. Сега обаче, в следващата част на предаването, вие ще видите и обструкциите на български НПО-та. А аз продължавам да задавам въпроса и искам да го задавам от тази висока трибуна на предаването на СКАТ. Защо вероисповеданията се противопоставят без аргумент, след като гледаме в една посока и целта е една – да служим на българския народ?